ме виждате, дали тече връзката вече в момента. Дайте знак, да, виждам те, супер, Еви, благодаря ти, много ти благодаря за обратната връзка. Супер, чуваш, виждаш, надявам се всички останали да чуват и да виждат. Ти поне си от хората, с които сме правили такива неща. Да, чува се и се вижда, супер, Инче, благодаря, много ви благодаря. Така, дано се посъберат хора по проста причина, че от много време не съм правила нищо в групата и алгоритъма на Фейсбук най-вероятно не донася известията до хората, да видят какво се случва въобще. Но така или иначе записът ще остане, предполагам, за известно време в видимост за всички, така че ще могат и след това и други хора да го изгледат. И съм решила да припомня отново за себе си, тъй като много хора напоследък ми казаха, че имат нужда от контакт с мен, срещи с мен. Въпросът е, че на мен ми е изключително много натоварено времето и работата, споделям го напълно откровенно. Хората, с които работя, знаят, че е така. И просто не остава време да направя такива живи срещи, каквито правих доста дълго време преди години. Просто тогава по някакъв начин имах възможност да разпределям повече времето. Сега сякаш времето се съкрати супер много и не успявам да направя това, което правех и с което сте свикнали. Но ще се опитам да наваксам и идеята беше точно да започна с този двудневен маратон. Психосоматика на заболяването. Ще обясня и точно защо от него тръгнах, тъй като вече имах готов материал. Така, дано повече хора успеят да видят и да се включат. Така, преди да започна обаче, тъй като всички, с които работя, една част са тук в групата, предполагам, може би и повечето, може би и всички, нямам представа. Знаете колко е натоварен графика ми и за да направя днес това събитие утре, се наложи да отложа 2 срещи, за което много благодаря на хората, на които се наложи да отложа срещите. Те знаят кои са. Няма да ги казвам. Изключително благодаря в случая за съдействието, което направихте, за да можем да направим този двудневен маратон и да стигне информацията до всички останали хора. Защото личната среща е, да, голямо предимство, но все пак е добре да направим контакти с хората, които са в групата. Истината е, че много време наистина не съм качвала нищо, не съм правила обучение, не съм правила тренинги, просто съм се отдала изцяло на лични срещи. Ще гледам да наваксам, обещавам. Така, защо реших да се фокусирам на психосоматика на заболяванията? Именно защото, така, нека кажа малко предисловие набързо. Това, за което ще говоря, беше част от материал, който изнесах като лекция в едно училище с учителите. Там говорихме за стрес. Естествено, след стреса дойде и психосоматиката. Те са вързани. Тоест, стрес е в основата на психосоматиката. И реших да направя тези срещи, точно това, което направих там, да го увелича като информация и да го направя тук като начало в групата. Защо? Защото напоследък абсолютно почти при всеки, с който работя, има ясно, силно изразено вече някакво психосоматично влияние и заболяване. И реших да обърна внимание на това, да почна от това, а в последствие аз ще ви помоля под видеото утре да оставите определени коментари, информация, но това напред във времето. Така че затова реших да започна от психосоматиката. Идеята е и друга, в последствие да направя и групови терапии, точно защото искам да достигна до повече хора, да мога да съм полезна на повече хора, тъй като има много, които в момента чакат за часове. Аз дори нямам представа кога ще мога да ги включа в графика, така че искам да намеря някакви опции и варианти, за да съм полезна на повече хора. Това така като една увертюра, една информация след толкова много време, когато не съм се появявала тук в групата. Да. Надявам се това, което ще чуете, да ви е полезно, да си го отнесете към вас. Естествено,
След това, ако остане време, ще отговарям на въпроси, ако не, след това ще ги погледна, ако не остане време. В смисъл, все пак часа е такъв, че е хубаво всеки да отиде да почива. След това ще прегледам евентуално въпросите и ще отговоря. Защо реших да направя тук видеото, да не е т.е. живата среща да не е в отделна платформа, именно за да има отново контакт с хората, които са свикнали преди време тук да се качват неща, да се случват неща, да има активност и да съм полезна на хората, които са в групата, защото на отделна платформа може би много по-малко хора щяха още да стигнат до това, което ще дам днес. Така, двата дни, които съм направила, е сбор на информация от имена, които са ви много добре известни. Вие ще разберете в последствие какво ще кажа, но днес и утре вече конкретно ще говорим над някои имена, които работят конкретно и са изнесли информация конкретно за психосоматиката, като идеята е над всичко това, което ще дам, да пречупя и да предам информация през моя личен опит и това, което аз смятам в тази посока, защото естествено всеки един терапевт има своята преценка. Психосоматиката като цяло в нашия вътрешен свят. И никой не знае, наистина мога категорично да кажа, че никой не знае истината за отношенията на този феномен. Имам на предвид отношенията кое. Защото нашият мозък и нашето тяло са взаимно свързани и при всеки един тези пътища са индивидуални. Повярвайте ми, дори да има обобщения, дори да има някаква конкретика, моите наблюдения са абсолютно, даже и на мои колеги, с които съм разговаряла, че в крайна сметка то е ясно. Всеки има абсолютно индивидуална връзка на мозъка и тялото и при всеки по различен начин могат да се проявяват тези психосоматични явления. Въпреки всичко ще дадем едно цялостно обобщение. Ще дам заедно с имената, които ще спомена днес утре. Аз пример мога да дам със себе си. Когато потискам емоции, когато не ги изказвам, когато нещо не се случи, когато приемам нещо негативно и не го споделям, от това аз почвам да страдам. То е нужно да излезе от мен. И ако го затварям в себе си и не го изкарам, аз почвам да се намирам в напрежение. Получава се една тревожност. И естествено това по някакъв начин влияе на моето тяло и обикновено най-често се проявява чрез едно повишаване на кръвното. Може да е много рядко, но знам, че когато има такова вътрешно напрежение, имам повишаване на кръвното. При някой друг може по някакъв друг начин да се появява това, когато не изкара тази негативна емоция на момента, нещо, което се е събрало. Така че за мен е важно това да излиза, да мога да го споделям, да го казвам, да изказвам себе си. Ако при вас, примерно, е норма в живота, т.е. да сдържате емоциите, така сте възпитани, това за вас може да е нещо съвсем нормално и въобще да не се проявява на психосоматично ниво. Било е нормално за вас, така сте го приели, не сте се стремили към нещо друго, т.е. да излезе тази емоция, живеете с идеята, че сте сдържани, че сдържате емоциите, всичко си е супер и наистина може въобще да не възникне психосоматичен рефлекс. Още нещо, в различните култури също е различно това явление. Има култури, при които, да речем, може сдържаността да се приема като нещо много негативно, а в други култури може да се приема като много позитивно. Също тук мога да, пак го казвам през личния ми опит, защото в годините, в които съм обикаляла в различни страни, съм живяла, контактите с различни култури, които съм наблюдавала, и психологията, народопсихологията на различните култури, определено при едни сдържаността се приема като негатив, при други позитив. И именно от това всичко зависи от вътрешното отношение на човека към ситуацията. Добра ли е, лоша ли я смята, страда ли за нея или не страда, и именно от начина, по който реагира на ситуацията, се получава психосоматичното влияние. Някои даже може да смятат сдържаността си като Божи дар.
и да казват, че да съм сдържан, това е супер, прекрасно. И при такива хора няма никакво желание, т.е. когато той приема себе си, че сдържаността е нещо нормално, той е израснал с този вид информация, при него няма да има желание, метафорично казвам, да свие мускулатурата си, да се напрегне за това, което се случва и после да има последствия от това. Просто той е възпитан по този начин. Затова много от психосоматиката зависи конкретно от вас. И затова всичко, което ще чуете, го преведете към себе си. Принесете го към своя си опит. Сравнете го със своите знания, със своите вътрешни усещания, със своите чувства. Ще отделя някои основни оплаквания, с които аз съм работила, тъй като информацията, която утре ще дам конкретно от имената, с които съм направила сравнение с моите знания, съм изтеглила информация, основно съм наблегнала на оплаквания, които са ми споделяни във времето. Защото, реално погледнато, абсолютно за всяка една болест има някакъв вид обяснение, откъде идва и каква е основата на психосоматично ниво. И това би ни отнело изключително много време. Може би в процес на време мога да споделям, ако ви е интересно. Може да качвам кратки видеа за останалите болести. Но като цяло съм решила да наблегна на това, което е предимно с което съм работила и което ми е направило много силно впечатление. И днес първо ще поговорим за така наречената Чикагска седморка. Ей така, да виждате какво се изписва. Добре. За така наречената Чикагска седморка, която всъщност тя е списък от психосоматични заболявания, които са създадени от група психолози в Чикагския университет в миналия век, 30-те години на миналия век. И те определят връзката между влиянието на стреса и тези 7 заболявания, за които ще изговоря, които ще видите. Като стреса принципно е в основата на всички заболявания, които са на психосоматично ниво. Даже мисля в последствие да направя едно отделно лайвче само за стреса. Може би чудех се дали с него да почна ли в последствие. Но най-вероятно ще е някой ден от следващата седмица. Не обещавам, просто когато се оговоря с някой от вас отново да отложим часа, за да можем да направим една среща. Връзката, те създават тази Чикагска седморка от връзките между влиянието на стреса и 7 заболявания. И нека пак да повторим, като казваме психосоматика. Психо, това е, знаете, психо нашата душа. Сома от гръцки е тяло, психо е душа. Отново повтаряме, това са заболявания, които идват от душевни разстройства. Изживявания, които имаме. И аз бих казала, че това са заболявания, на които ако доктор е грамотен, би било редно да съпровожда лечението с психотерапевтично лечение. Всъщност бих казала, че за всички болести това е от голямо значение, да има психотерапия в процеса на лечение. Вие знаете, хората, с които работя, че обръщаме внимание във всички посоки, холистично на тяло, душа, психика, емоция. Не се насочваме само към едно от нашите части на съществото ни, защото всъщност ние не сме само тяло, не сме само душа, не сме само енергия, или както и да е отделни частици, а сме една огромна машина. Защо обърнах отново внимание на това? Пак казвам, точно защото всички имаме тяло, за което понякога искаме, т.е. полагаме грижи абсолютно целенасочено. Пак казвам, на база и на знанията, изговарям знанията от клиентите, това, което имам напредит, което съм видяла в отделните срещи, отделните споделяния от вас. Някои абсолютно с желание се грижат за своето тяло, а на някои просто в даден момент им се налага да се погрижат за тялото.
И това е именно когато вече са дошли някакви симптоми, дошли са някакви болести. Често чувате, може би сте чували и бабите как са казвали, той се разболя от теди какво си, защото има много нерви, или много е нервен, много е напрегнат. Но всъщност бих казала, че почти всички наши болести са свързани именно с нашето психическо състояние. Именно с това в какъв ритъм и психологически фон ние живеем. Какво ниво на стрес имаме в нашия живот, какво се явява източник на този стрес, как се справяме с това или не се справяме, това е другия вариант. Разбира се, ако се справяме, не боледуваме или боледуваме съвсем мъничко и се стараем да поддържаме тонуса на цялото ни същество. Не знам дали ви е известно, дали някога ви е попадало въобще като информация, но малките деца боледуват много повече там, където има сложна атмосфера в семейството, където има конфликти, където има родители, които имат постоянни раздори, където често критикуват детето или изискват нещо от него, за което детето не е готово и не може да се справи с това на този етап от живота, но родителите го изискват. Естествено, детето реагира, получава се психосоматично някаква реакция. И тук могат да се погледат много в дълбочина и какво се случва, защо, но това е допълнителна тема на разговор, именно как реагира детето, какво остава след това като спомен. Това е вътрешното дете, което всички след това носят и реагират точно по този начин. Но нека днес погледнем болестите, а за вътрешното дете и реакциите може би ще поговорим по друг начин и в друго време. Възрастните хора, ние пък вече в това време заболяваме на фона на стреса, в който живеем. И при този стрес се изострят хроничните заболявания или просто в даден момент организма спира да се съпротивлява, спада имунитета пада и се получава някакъв вид заболяване и е нужно да се действа. Когато човек действа много бързо и има определени методи наложени методи на реакция, знае какво да прави в такива моменти, понякога може много бързо всичко да се приключи. Отново пак казвам, хората, с които работя, знаете, че спазвам един определен модел на самовъзстановяване. В определени дни от месеца не се храня, не пия нищо, използвам гладолечение, използвам определени витамини, които набавям редовно в себе си, спазвам някакъв вид конкретен начин на хранене, използвам изключително много храна, която приготвям сама. Така че много са нещата, които влияят. В последствие, ако искате, мога и това да споделя. Интересно е, много пъти са ме питали точно за процеса на гладолечение, когато го правя, какво се случва, как се започва, какво е в ония момент, как се излиза и така нататък. Доста е интересно, но мога да ви кажа, че това е едно от нещата, които изключително променят цялото ни същество на всички нива, и психически, и физически. И естествено това, което правя нон-стоп, е хипнотерапия, медитативни техники, това, което правя с всички вас, това е и моят начин на живот. Така че, освен това е важно да се грижим и за тялото, като го разтягаме, правим определени упражнения. Вие знаете колко често ви питам какво правите. Йога, пилатес, просто тичане, обикаляне, разхождане, защото това са много важни както за физиката, така и за психиката, защото по естествен начин вдигаме тогава хормоните на щастието, серотонин, допамин и намаляваме нивата на кортизол. Така че всичко това е от голямо значение. Когато човек почне комплексно да се грижи за себе си, то естествено сигналите в тялото започват да изчезват. Но когато не го прави и не обръща внимание на сигналите, които му се дават, то естествено в един момент вече болестта е налична. И така, чикагската седморка
в наше време бих казала, че вече е много силно разширена. Именно за това утре ще поговоря и за други болести, пак казвам, които са ми направили впечатление, които конкретно при мен са се случвали, с които съм работила. И имам моите наблюдения изцяло над тях, но нещо поговоря за чикагската седморка, тъй като все пак това са основните 7 заболявания, които са изключително познати и по един или по друг начин мисля, че ако не вие, някой във вашето обкръжение е стигал до такива проблеми здравословни. Пак казвам, нашето подсъзнание давало сигнали. То винаги дава сигнали, че нещо в нашия живот не работи. Ние не сме обръщали внимание и накрая нашето тяло се предава. Едно от нещата, които са изключително актуални в наше време, това са паническите атаки. Много хора идват при мен. Това го изключвам, не е част от чикагската седморка, още не съм почнала там. Когато прехвърля слайдовете, ще ги видите. Но паникатаките са нещото и тревожността, с което масово се обръщат хора към мен в днешно време. Именно стреса. Отново, в основата е стреса. Нещо се е случвало във времето, наслоявало се, натрупвало се, не е реагирано. Тялото в един момент просто ни показва чрез паническата атака, че нещо се случва вътре в нас на емоционално ниво. Нещо с емоцията, с психиката не функционира. Добре, всъщност там е причината, но хората обикновено подминават, както във всички останали случаи, подминават и когато нещата вече станат много сложни, решават, че е нужно да се предприеме някакво действие и да се търси вид лечение. Просто го казах като пример, защото наистина тялото реагира. Тялото е метафора на нашето мислене. Използвам това, защото, знаете, и метафорическия коучинг е част от това, което правя. Да, буквално тялото, ние дори не знаем как с метафора изразяваме всичко, което се случва в живота ни. Когато не сме добре, също метафорично пресъздаваме какво е състоянието ни, но и това не осъзнаваме. И въпреки всичко, ако не го осъзнаваме това, то тялото ни реагира. Това поне можем да разберем. Това поне го чувстваме. Та тялото е метафора на нашето мислене. Или т.е. всичко, което се случва в нашето мислене, се проявява на нашето тяло. Това го казвам категорично. Бъдете сигурни, ясно и точно. Това, което е в мисленето, се проявява и в тялото ни. Освен в живота ни и създаването на реалността, това е друга тема, която няма да подхващаме. Тук говорим конкретно душа-тяло, така че буквално каквото се случва в мисленето ни се проявява и в нашето тяло. Така че нека погледнем сега кои са тези 7 болести, за които искам да ви споделя днес в чикагската седморка. Първото, така, тук не се вижда, измествам се от другата страна. Момент само, за да имате видимост и да си четете. Така. Може ли да ми кажете дали виждате, дали ме чувате, дали се вижда това, което в момента ще ви изчета? Даже може аз да се скрия, за да... Всъщност няма нужда. Картинката, виждате, тя и да я скривам не е толкова фатално. Важното е това, което е понесено като информация. Естествено, между другото, с всяка една от болестите съм добавила и по една метафора, която много често така, вижда се. Окей, супер, много благодаря. Така, първото нещо, и което масово също ми прави впечатление, масово, това е хипертонията. Повишено кръвно налягане. От психологическа гледна точка, това е емоционално блокиране. Човек е под натиск. Сравнявайте каквото чувате, просто го сравнявайте с себе си, с живота си, с това, което се случва в момента. Момент само да си нагласа тук аз на
системата нещо се размести. Надявам се всичко да е наред. Да, човек е под натиска на своите неконтролирани, неотреагирани, неизказани емоции. Това, което казах в началото, че примерно при мен, когато има такъв тип задържана емоция, точно това се получава, сякаш си под тенджера под налягане и ако не излезе, ако не се изкара тази емоция, а се потиска, естествено тялото реагира и се получава, когато не се предприеме. Всъщност веднага ще давам примери с всичко, което се е случвало и се случва и чувам в момента. Точно преди няколко дни говорих с един познат, който ми сподели, че от едно известно време е с високо кръвно налягане. Естествено, аз му препоръчах нещо, което, както пак казвам, всичките ми клиенти знаете, че обичам хомеопатия да препоръчвам. Не съм привърженик в никакъв случай на химията. Така че казах му какво да си вземе, казах му какво да почне да прави. Въпросът е следния, че той ми каза, че е споделил, че е отишъл на лекар и доктора му е казал, че от много време е в това състояние, просто не си обърнал внимание. Да, те са видяли там някакви стеснения и така нататък, но на кръвоносните съдове, но въпреки всичко, когато има нещо, тялото ни реагира, то ни е подсказало, то му е подсказало и на него, но просто той не е реагирал на време, даже каза, че въобще не се е замислил да предприеме някакви действия и в момента вече е с притеснения. Така че ето отново това, за което говоря. Изчакваме, за да се стигне до момент, в който вече понякога нещата са стигнали до определяне на някакъв вид болест, макар че аз искам нещо да кажа, няма болни хора, т.е. няма неизлечими болести, има неизлечими хора и го казвам с удивителен, но ако тръгна да обяснявам защо, тук категорично ще отидам до много, много късни часове, защото там подхващаме много сериозни теми. Навлизаме изцяло в мисленето, начина на живот и така нататък, но ако ми остава време, обещавам пак, че ще споделям допълнително информацията в групата. Ще се постарая да го правя и когато някой от вас реши да отложи по един час, както днес го направи прекрасната дама, която в момента щеше да има нейния си час, ще мога да давам повече информация на хората, които сте тук в групата. Така, ето какво е хипертонията. Сами виждате. Отново потиснати емоции. Сдържани емоции, неизказани емоции. Всичко, което е застанало вътре в нас и в един момент, точно като тенджера под наглягане, то избухва, изригва и точно това съм написала, метафората е вращ по тело. Можете, който има такива проблеми, може да си ги съотнесе към себе си и да си направи сметка всъщност, аз какво потискам, какво не изразявам, какво не казвам, защо не го споделям, какво държа. Тук е много важен момент, също и разпознаването на емоциите, но пак казвам, това са наистина темата обширна и от една може да се отворят много. Нека в конкретика да разгледаме това, което съм подготвила днес. Отиваме към следващата, също много често срещана болест, язва на стомаха, идване до стопръсника. Сами виждате какво е. Винаги в основата има неотреагирани емоции, непоказани емоции, неизказани емоции. Тук отново негодование, агресия, гняв. Много пъти всеки от вас знае в процеса на работа колко много отделяме енергия на работата с нискочестотните емоции. Те буквално убиват тялото. Ето ви и на психосоматично ниво точно какво се получава. Сами може да прецените какво таите във вас като емоция от това, което виждате изписано и какво не сте отработили във времето. Не случайно, когато говорим за човек, който е неприятен, отблъскващ, често казваме не мога да го приема. Всъщност това е свързано именно с
това, че не сме се научили да отработваме онова, което ни дава от другата страна човека. Не мога да го преглътна. Това много често всъщност даже може да си помислите какво казвате, как се изказвате. И именно тази информация вие я и давате на самите себе си, на тялото си. И се оказва, че стомахът не преглъща много от нещата, които изговаряме, които живяваме. И именно защото не можем ние да ги преглътнем на психично ниво, тялото ни реагира и оказва се именно, че стомаха не може да ги преглътне, не може да ги преработи, не може да смеля това, което ние не можем на психично ниво да отработим. Така че предполагам, че виждате какво е изписано. Надявам се го изчитате, за да не губя време да го чета. Виждате какво се случва именно с язвата на стомаха. И в интерес на истината изключително много хора също ми споделят, че имат проблем с стомаха. Даже собствения ми брат също има такъв проблем. Аз пък много добре си го познавам и знам, че той е един от хората, които изключително в смисъл на потискане не споделя също много. Така че всъщност това се случва с хора, които не могат да смелят нещо от външния свят. Така, отиваме на следващото. Това е колит, неспецифичен колит. Също много често напоследък споделяно като болки, като проблеми, неразположение в живота, в физическото състояние на хората. Отново, за пореден път, неотреагирани емоции. Това са негодование, несигурност, емоционална нестабилност. Винаги в основата са точно тип емоции, които не са отработени на психично ниво. Човек е дълбоко наранен от нещо се е случило във времето, имала някаква ситуация, която го е наранила, обиден е към нещо и то много, държи тази обида в себе си. Изключително пагубно е човек да държи обидата в себе си, защото едни от най-разяждащите и най-убиващите емоции, чувства, изживявания са тези, които са свързани точно с обида, вина към някого. Така че тук говорим точно за обида, която не е отработена. И когато това стои и работи, то с времето тялото реагира. И начинът, по който реагира в случая е този колит, неспецифичен колит. В един момент тялото напомня за себе си. Следващото, тук може би ще се скрия, за да може да виждате всичко написано. Невродермит. Често такива хора се наричат лесно уязвими, сами себе си. Лесно уязвими, нараними, на някой дори се казва тънкокожи. Има такива определения. Нали? Метафорично виждате, че почти всичко и в изказите ни използваме метафори, за да предадем дадена информация. От гледна точка на психиката, човек крещи с тялото си: вижте какво правите с мен. И се получава тази реакция. Неотреагираните емоции в случая тук са страх, беззащитност, нужда от внимание. Дори отстрани в живота на такъв човек виждаме, че има излишно напрежение. Когато контактуваме с такъв човек, виждаме, че той е постоянно под някакво напрежение. Някак си не искаме да се озовем в неговата кожа, защото виждаме, че ние не бихме могли да изтърпиме напрежението, с което живее той. Много кожни заболявания съдържат комплекс от отношенията с майката. И в ранна детска възраст, когато бебето опознава света чрез майката, чрез нейните докосвания и милувки, тогава такова детенце носи печата на отхвърлянето, ако не ги е получило в детството си. Впоследствие кожните проблеми се превръщат в бариера и в отношението с общуването. Това е един вид
незнание как да общуваме и даже да получим обичта, защото не сме се научили в детството, не са ни научили, в такъв случай не е научено детето в детството. Такова трудно лечимо заболяване като псориазис също съдържа и психосоматични проблеми. Човекът с псориазис сякаш казва: не съм в собствената си кожа, искам да сваля кожата си, искам да се махна от нея. И сърбежът и лющането на кожата не се отстраняват с мехлеми или таблетки, в интерес на истината. Винаги в основата се работи с психиката, но ние работим над причините, т.е. наследствата, не над причините. Хипотетично всъщност причината за псориазиса се свързва и с отношенията с майката или бащата. Отхвърлянето или свръхзащитата, както казах. Друго, което всъщност утре ще погледна отново за астмата, но там ще погледна от гледна точка на трите имена, четирите, с които ще ви дам информация. Бронхиалната астма. Това е метафорично: спряха ми кислорода или ми спря въздуха. Чували сте такива изкази, може би използвате. Имайте на предвид, аз имам такъв материал, в който споменавам колко е важно какви думи използваме и каква информация изхвърляме, подаваме в нашата атмосфера, в нашата аура, така че такива изкази понякога може да са изключително пагубни за тялото. В случая в конкретика за астмата, невъзможността за поемане на дъх поражда дълбоко вкоренен страх. И вдишването при такива хора е напрегнато, със свистене. Изглежда, че сякаш това е последният дъх, който поемат и просто нямат достатъчно въздух. Не мога да дишам дълбоко, това често казват. Усеща се как човек говори за липсата на свобода. Утре отново ще обърна внимание на това, казвам, различните тези, които ще погледнем. Но тук днес говорим само за чикагската седморка. Утре ще разгледаме и други конкретни болести, пак казах, с които аз лично съм имала допир и съм работила. Така че отново ще засегнем астмата. Но това са хора наистина, които най-често е липсата на достатъчно любов към току-що роденото бебе. То не е усещало тази любов от страна на родителите, или пък другото, имало излишък на родителско внимание, което също е довело до това психосоматично явление. Когато по този начин, с този излишък на внимание, те просто задушават бебето с грижите си. С астматични пристъпи такъв човек привлича вниманието към себе си, така сякаш набавя тази любов или нуждата от любов, която евентуално му е липсвала в детството. Сякаш показва с тялото си нуждата си, задушавам се без да изпитвам любов. Но без любов вътрешното му наранено дете се задушава. Това е много важно. Сдържайки потиснатите си ридания. Наистина, когато детето не е получило нужната любов в детството, това се отразява след време изключително много на психосоматично ниво. Изключително много различни са болестите, в които можем да го видим това проявление. Другото, което е хиперфункция на щитовидната жлеза. Също много често срещано. Самото име на този орган съдържа думата щит. Може би поради формата му, напомняща на щит или на пиперуда, може би поради защитните му функции. Това отново за пореден път са неотреагирани емоции и в основата тук е страх. Щитът на тялото укрепва функциите си, когато ситуацията стане заплашителна и екстремна. Такива хора, когато са били деца, обстоятелствата ги карат да пораснат много по-рано. Често те стават свръхотговорни от това, което ги е накарало обстоятелствата, живота им да застанат в такава защитна функция и наистина израстват много по-рано и често стават свръхотговорни, поемат изключително много тежест на себе си. Страхът, който присъства в живота им, намалява благодарение на придобитото умение да държат всичко под контрол. Това е начина да могат да тушират по някакъв начин страха. Идеята, че е нужно да държат всичко под контрол, а това е изключително пагубно за тялото,
въобще като цяло за психиката и оттам за тялото, да се държи всичко под контрол. Освен това, необходимостта да се държи всичко под контрол се проявява в различни проактивни действия, в различни области от живота. Много често такива хора проявяват контрол в работата, в семейството, държат да имат някакво образование, смятайки, че по този начин могат да контролират обстоятелствата. Отиват и учат едно висше, второ висше, трето висше. Стремят се към някакъв вид много голяма кариера, за да могат да имат идеята, че държат нещата под контрол. Това сякаш излучва съобщението: трябва да съм на върха, трябва да затворя всички вратички, които по някакъв начин може да допуснат врагът, в случая страха, който влиза, е да навлезе в мен. И това ги кара да се учат да проявяват самоотбрана. Винаги да бъдат готови да отблъснат всякаква атака. Последната клиентка, с която говорих, е с този вид заболяване, артрит, отново неотреагирани емоции, ревматоиден артрит, разочарование, негодование, горчивина, гняв, липса на любов. Виждате, че в основата, пак се връщам на думите, че каквото е станало в детството, води до проявление на психосоматично ниво, тук и сега. Като казвам, че едно от нещата, всъщност, които и допълнително много влияят, е стреса, но основата, тези неотреагирани емоции водят до изключително много последствия на телесно ниво. Болестта на ставите се проявява при възпаление, негъвкавост, скованост, понякога деформация, дори се стига и до инвалидност. Емоционалният живот на такива пациенти често е скрит. Ето виждате, отново говорим, че няма изкарване на емоция. Няма изкарване на това, което се случва вътре в нас. Сами разбирате колко е пагубно това да се потискат емоциите. Освен, както в началото казах, ако това не е станало норма и човек не е възпитан по този начин от самото начало, но пак много относително всеки сам може да прецени дали е добре или не и как му се отразява това, че потиска своите емоции. Всички потиснати емоции сякаш остават незабелязани и дори такива хора ги отричат. Човек е много критичен към социалната си среда, има всички високи морални принципи, както и твърди стереотипи. Такива хора, да, имат много твърди стереотипи на живот. Строги са към себе си и смятайки околните смятат околните, че са себелюбиви, именно защото не са като тях. Точно защото не проявяват тази строгост, която може би те проявяват към себе си. Такъв тип хора даже понякога се настройват и към околните, защото виждат, че те живеят съвсем друг живот. А именно тази критичност, която имат, тази строгост към себе си, този тип хора, това често ги кара да бъдат много недобре, строго настроени към света около тях. Като правило, с такива нагласи човек винаги ще бъде разочарован. А вие знаете какво е разочарованието. Значи имам някакви очаквания, някакви нагласи, че светът около него може би ще е като него и идва разочарованието. Натрупват се, поради тази причина се натрупват отново обида, гняв, именно защото не са изказани. Остават да работят в тялото, те имат парализиращ ефект и не позволявайки на човек да си прости или да се промени, да се разкае по някакъв начин, да смени своята сфера на дейност, това, което прави, остава си в това, в което е, дори не сменя подхода към работата, към живота като цяло
И в един момент светът сякаш казва: стани по-гъвкав, ходи по-лесно, навеждай се, изправяй се, ще можеш да видиш много прекрасни неща, промени се. Това са сигналите, ако човек не го направи, идва болестта. Прекомерното блокиране на всичко чуждо и неприемливо пречи на човек да чуе това предизвикателство на света. Такъв тип човек блокира това, което, пак казваме, те са един вид много строги към себе си и блокират тази външна информация, която им казва: промени се, направи нещо, порадвай се на живота, смени работата, ако е нужно, смени партньора, но тази строгост, която имат и към себе си, и към света, ако не обърнат внимание на сигналите на тялото, то идва информацията с болестта ревматоиден артрит. Деформиране на живота. Вече резултат. Резултата е чрез деформиране на тялото. Тук мисля, че може да се покаже. Така, голяма част от болестите, които са в Чикагската седморка, са доста често срещани, но това, на което утре ще обърна внимание, са анорексията. Мисля, че съм включила проблеми с цикъла, раничка на шийката на матката, безсъние. Не мога всичките да се сетя, които съм изредила, но да, много често срещаното, което ми се споделя: боли ме гърба, болки в кръста, целия гръб и така нататък. Също за него ще поговоря, ще обърна внимание. И тук вече идеята беше тук да споделя за Чикагската седморка, за масовите болести, които се наблюдават много често и почти всеки от вас може да се сети дали чува около себе си артрит, язва на стомаха, проблем с щитовидната жлеза, каквото всичко изредихме от хипертония. Може да си помислите, ако не с вас, с няколко от вас, това е изключително масово срещано. Това, което утре ще обърна, пак казвам, внимание, е вече плюс това, което днес изговорихме, болести, за които масово ми се споделя, че съпровождат моите клиенти. Пак казвам, за безсънието ще поговоря, анорексията, имайте го на предвид, това е, те ще са кратки определения, но кратка информация откъде идва, но искаше ми се, може би, да обърна внимание на онкологичните заболявания, но там е много обширна темата, затова го оставих. Но като цяло, мисля, че на всички ви става ясно, че в основата на нашите заболявания, психосоматиката е неотреагирани емоции, несподелени емоции, неотработени емоции, неосъзнати в голям процент от случаите, неосъзнати емоции. И тези, с които работим нон-стоп, вие знаете, че изключително много наблягаме на това да бъдат преработени тези емоции, за които току-що говорих. Страх, гняв, обида, вина. Защото, знаете, по скалата на Хокинс, те са в ниското, в долната част, в проблематиката, в ниската частота, там където се създават именно там, където съществуват и болестите. Така че нормално е при такива случаи да пада и имунитета на човек, което е изключително важно, и оттам да идват и един куп други последствия и заболявания. Но основата в днешно време е големия стрес. Големия стрес, на който сме подложени. Освен това, отровната храна, с която ни захранват. Всъщност храната е оръжие. Буквално го казвам. И когато човек не е запознат и не обръща внимание на всичко това, а тялото, казахме, сигнализира, то в един момент идва крайния резултат и то е някаква болест. Пак казвам, колкото по-рано се предприемат действия, толкова по-рано могат да се предотвратят нещата.
За пореден път казвам, няма неизлечими болести, има неизлечими хора, с голямо удивителна. Така че помислете много добре какво в себе си е нужно да преработите, над какво в себе си е нужно да обърнете внимание. И сега ще ви дам малко информация за това, което ще направим утре. Тук може малко да се скрия, за да видите какво, да си видите написаното. В допълнение към общоприетата седморка има много факти, потвърждаващи наличието на психичен компонент в други заболявания, онкология, диабет. Да, между другото би било добре и за диабета да поговоря, но не съм го включила него. Кожни заболявания, вече заговорихме за тях, обикновени настинки наранявания, дори полово предавани болести. Затова в подхода на лечение в нашата традиционна медицина остава много да се желае, за което съм съгласна, въпреки че спасяването на давещите се е дело в ръцете на самите давещи се. Тук защо не съм сложила един голям удивителен, не знам, но съм го подчертала и ще го прочета още един път. Спасяването на давещите се е дело в ръцете на самите давещи се. Нещо от това, което споменах преди малко. Няма неизлечими болести, има неизлечими хора. Така, това дава резултат. Тоест, тук защо спасяването на давещите се е дело в ръцете на самите давещи се. Не дава резултат в смисъл, когато човек не се замисли, когато не обърне внимание на себе си, когато не се обърне и не почне да работи със себе си, когато не се обърне навътре, не погледне навътре. Тогава естествено, че няма да има резултат. Човек напълно ще се удави. Само обръщайки се навътре, откривайки тези потиснати травми, тези неотреагирани емоции, освобождавайки задържаната от тях енергия, човек стига до хармонизиране на психиката и тялото, възстановяване на изгубената си духовност, приемане на себе си, на света и създава здраве. А вие много добре знаете, че именно в нашата работа, в моята практика, аз прилагам точно такъв холистичен подход, за да се работи на всички нива, за да се преработва мисловния модел, да се преработва енергията. Знаете, че давам определен тип лечение с определени медикаменти, т.е. не са химия в никакъв случай. Знаете, че използвам само холистични добавки, т.е. използвам добавки, използвам аюрведа. Така че знаете, че когато ви предлагам нещо, то в никакъв случай не е химия и има доказаните си ефекти. Освен това, всеки може да погледне, да поразучи точно какво му препоръчвам. Но именно това е обръщането към себе си, осъзнаването, че ние нещо държим и е нужно да преработим. Тези емоции, които ни разяждат отвътре. Тук само да... така, мисля, че се вижда. Няма да се скривам цялата. Така, утре ще наблегнем на тези няколко болести, с които, пак казвам, съм имала контакт, въпреки че може би съм ги ограничила малко, за да се събера в един час и 15-20 минути, защото, пак казвам, ако тръгнем да разглеждаме всички, там може да се включи абсолютно всяка една болест, ще отидат може би много време, ще бъде разтегнато, но аз пък ви давам информация къде може да намерите за себе си конкретика и точно утре ще разгледам и ще направя сравнение на тези 4 дами, за които ви казах, на Лиз Борбо, Твоето тяло казва обичвай се, Луис Хей, Излекувай живота си, знаете, че много често препоръчвам и тези книги, Екатерина Шморгун, това са материали и коментари, с които аз разполагам, Юлия Зотова, това е отново конспект от обучаващи лекции по психосоматика. Просто ще дам различните тези, различните виждания за конкретните болести и отново ще дам моята страна, моето виждане относно това, което аз мятам, което наблюдавам, защото при всеки е различно.
Но като цяло има тази обща картина, за която, нали, реших да споделя и да поговорим. А пък вие преценете доколко отнасяте това към себе си, доколко това ви отключва някаква информация за вас самите. Важното е едно да осъзнаете, че в крайна сметка тялото ни реагира. Тялото ни показва какво се случва вътре в нас. То е ясен конкретен показател, че нещо работи. Пак се връщам, нали, на това, което е познатото масово паникатаките в последно време. Днес, между другото, ако искате, набързо ще споделя нещо интересно, защото при мен информацията от клиентите, от стотиците хиляди клиенти, които стотиците клиенти, стотиците часове, исках да кажа, да, вече може би навъртени хиляди часове работа, мога да давам много примери. Вие много добре знаете, всеки един от вас, с който съм работила, който евентуално присъства тук или след това ще гледа видеото, че давам много примери с мои клиенти. Днес имах, преди да започна часовете, имах 2 часа. Единия беше, така пак казах, с една дама прекрасна, с която нали, споделих, че има проблем артрит. Преди това имах един прекрасен млад мъж на 17 години, уникален. Искам да ви кажа, че с него работим вече 4-ти месец. Имаше там определени тревожности, страхове. В началото дойде точно със съмнения за паникатаки, което се оказаха, нали, че са паникатаки. Вече много от това, което се случвало, сме отработили. Минала е процеса на терапия, който е 3-месечния курс, нали, знаете, 3 месеца терапевтичните. Вече просто имаме така допълнителни срещи. Днес какво ми направи впечатление? Той ми сподели нещо, което аз в един момент просто исках по някакъв начин някъде да го споделя и да стигна до повече хора. Какво ми каза той? Че му прави впечатление, че вече не може да се концентрира. Много добре искам да чуете какво точно той забелязва на психосоматично ниво. Не може да се концентрира по никакъв начин, да задържи вниманието си за по-дълго време от 5-10 минути, по проста причина, че от много време ангажирането с телефона, гледането на видеа в TikTok, в YouTube, предимно в TikTok, не знам защо, аз така или иначе там не съм привърженик на тази социална мрежа, но не знам защо младежите изключително много са насочени на там напоследък. Не съм и привърженик по други причини, въпреки че могат да се правят много интересни неща там, но както и да е, той ми каза, че това стоене и гледане постоянно в телефона и специално в TikTok на различни материали, видеа, факта, че можеш толкова бързо да скролваш, да прехвърляш, да махаш, да местиш, му подсказва, че вече не може да задържи вниманието си дълго време на нещо. Става му безинтересно. Абсолютно безинтересно. И му е направило впечатление, че вече това почва да става проблем и в живота му, че не може да се концентрира, не може да задържи вниманието си някъде. И проведахме много интересен разговор, той е напълно осъзнат, но това, което ми сподели е, че когато излезат с приятели, може да са 3 часа заедно, разговарят в първите 15 минути, след това всеки взима телефона. Това е масово явление вече. Ние знаем, че това е една много широка тема, но идеята ми беше следната, че в един момент всеки от тях почва да споделя колко му е скучно и започва да се развлича с телефона. И какво ми каза още? Даже има приятели, които са му казали, че вече не могат и един филм да изгледат, защото не могат да се съсредоточат толкова време над това, което се случва там. Същото, което той ми сподели, че не може да се концентрира, не може да задържи вниманието, което, повярвайте ми, е изключително тъжно, защото това е идеята. Максимално да се, както той каза сам и го осъзна, пълен контрол на съзнанието. И се обърна и ми каза: Силвия, аз не мога да си помисля какво ще се случи с мен, ако продължавам по този начин след 2 години.
дали въобще ще мога да се съсредоточа и да направя нещо с ума ми, съзнателно. И това нещо поражда напрежение в мен и когато аз не мога да направя нещо и да се съсредоточа, почва да получава се това тупкане в сърцето и аз се разтрепервам и получавам тази паника атака. Оттам ми споделя, нали, че не може да говори пред хора, в клас и така нататък. Вече, нали, тръгват другите неща, над които сме работили. Но исках да ви споделя точно нещо, което конкретно ми е пресно от преди 2 часа. Аз не мога и това нещо, момент, продължавам. Какво ми каза? Даже в момента, в който аз опитвам да ти обясна нещо и да те изслушам какво ти ми връщаш, вече почва да ме боли главата. А това ме напряга. Това напрежение, как мислите, че се отразява на тялото? Какво се случва? Мога да ви давам примери, изключително много. Значи, тези всичките, пак казвам, клиентите ми, които всеки с своя си казус, с различната си проблематика, идва, в един момент стигаме до нещо, което е свързано и с тялото. Вече проявление на психосоматиката. Така че темата обширна, интересна, помислете за себе си. В основата на всичко, пак казвам, голяма част, освен стреса, който изживяваме в днешно време, голяма част и това, което се е случило в детството, как онова дете е реагирало, как са реагирали към него, в какво семейство е израснало. Пак казвам, голяма част от децата, които боледуват, са боледували или боледуват, е имало проблематика в семейството и сега тялото реагира. И онова дете, вътрешното дете, за което много споменават, много говорят, но всъщност той е един архетип от нас, който работи нон-стоп, той е вътре в нас, е детето, което реагира на това, което е било там. И тук вече отиваме в терапевтичната част, просто ще го спомена. Когато човек е тук и сега, вече зрелия човек, този, който е с конкретния проблем, е много важно да се отработи онази травма, която е била в оня момент, когато малкото дете я е изживяло. И важното е човека, който е тук и сега, да осъзнае, че вече няма нищо общо с онова дете, което е реагирало там. Това е изключително ключов момент. Емоцията е свързана с изживяването. Но аз, човека тук и сега, нямам нищо общо с онова там. Това е реакцията на детето тогава, която аз нося до ден днешен в себе си. И понеже нося от тогава до днес тази реакция, тези чувства, които не съм изразила, не съм изказала, не съм проявила, потиснала съм ги във времето, те в даден момент напомнят. И тялото реагира. Аз мисля, че така както бях предвидила в 1 час да се побера, го направих. Не знам, като начало, нека ви кажа, тук отново съм включила, утре ще се върна на това, ще поговоря за алергията. Ето виждате какво е казала една от дамите, просто виждате на табличката, начина по който утре ще поговорим. Да, умората, нещо, което е изключително срещано, нещо, което го чувам почти от всеки втори или трети. Това е уморен съм, нямам сили, усещам умора. Много е важно на това да поговорим утре. Просто ще обърнем внимание пак по начина, по който съм го структурирала. Ще гледам да се побера във времето час и 15 минути, да знаете, да не да не превишавам много над вечерното време. И като за такъв тип маратон. И освен алергията, да, ще поговоря за хроничното безсъние. Ето виждате го, утре отново ще се върна. И най-вероятно може би ще преценя според вашето желание, вашето отношение, в последствие как да почнем да правим и групови терапии, за да мога да съм полезна на повече хора.
и ще очаквам вашите коментари, защото всяко от тези неща, да, ще поговори за наднорменото тегло утре, за хроничното безсъние, виждате. Така че заповядайте отново утре в същото време в 7 часа. И благодаря пак отново на хората, които си отделиха часовете. Естествено, просто ги изместихме във времето, но когато човек си има часа, това си е неговото време и редно да си го вземе. Благодаря за това, че съдействаха да бъде този маратон днес и утре. Ами, това като цяло за сега. Може да ми споделите дали нещо ви е откликнало, нещо ви е напомнило за вас самите в оставащите 10 на минути, мисля до към 8:15 да приключим. Утре ще продължим с другата част, казах. Може да напишете по няколко думи, доколко тази информация ви беше полезна, все пак в рамките на краткото време. Вие много добре знаете, че ако тръгна, аз ставам многословна и може да се даде изключително много информация в много насоки. Може да ми споделите по едно изречение това, което в момента решавам да направя, е да направя една кратка техника, за да ви оставя да си почивате в тишина и покой. Едно кратко заземяване, което голяма част от вас много добре знаят. Работиме, знаете колко е важно заземяването, от каква голяма полза е, какво означава да премахнеш натрупаното електричество в себе си, какво означава да изхвърлиш негативната енергия. Това е един прекрасен процес. Който не знае, нека си намери документалния филм за заземяването. Ще види какъв е смисъла. Така че ако искате, може да ми споделите само с по няколко думи доколко информацията ви откликна, доколко беше нещо ново или познато или полезно. Смело, моля ви, се напишете и ще направим едно кратко заземяване и ще ви оставя да почивате. И аз след днешния работен ден. Часове, срещи и среща с всички вас. Изчаквам който може да напише, който иска да напише, да сподели нещо. Имаше ли прозрения, имаше ли осъзнавания? Въобще да не ви успах аз, да не ви вкарах в транс, говорейки, защото да, това е част от моята същност, но все пак мисля, че сте слушали и сте се запознали с различните болести в Чикагската седморка. Добре, аз ще ви оставя, който иска да напише след това. Може да напишете и коментари днес и утре. Как би ви се сторило да участвате в групова терапия по конкретни теми, свързани с цялостно преработване на мисловния модел, теми, които са общи за група, максимум до 8-10 човека. Дори не разбрах как се озовах. Много полезно, благодаря. Нели, много се радвам, че те виждам. Ами аз не знам как си се озовала. Най-вероятно нещо ти е сигнализирало. Леле, Силва, благодаря ти. Всичко, което сподели, се припокрива с рейки. Да. Силва, много ми е приятно да те видя. Иве, на мен също, просто пак казвам, споделям съвсем спокойно. Времето не ми позволява да отделям време за времето, работата ми в лични контакти, не ми остава време за да направя такъв тип обучение и тренинги, но ще се постарая да го върна. Аз също се радвам, че те виждам и че си отново тук. Говорили сме за
взаимосвързване, разпознах и симптомите при приятели, много полезно беше за мен. Утре продължаваме, пак казвам, утре ще наблегна на болести, които изключително много съм, с които хора с които съм работила. Добре, ами препоръчвам ви да седнете спокойно. Стъпалата, ако е възможно, да ги сложите на пода, да опират пода, гърба да е изправен, отпуснат, ръцете седят отпуснати на бедрата. Можете да затворите очи, дълбоко да вдишате през носа и да издишате през устата. Още един път дълбоко вдишване през носа, да задържате въздуха и издишване през устата. И още един път. Дълбоко вдишване през носа, задържате въздуха и издишване през устата. Сега дишайте спокойно с носа, отпуснете се, очите затворени, стъпалата на пода, отпуснати. И сега пуснете вълна на отпускане от върха на главата до крайчица на пръстите на краката. И сега си представете как от вашите стъпала излизат едни енергийни корени, които минават през сградата там, където сте, през пластовете на земята и отиват в самия център на земята. И точно сега вие усещате движение на енергия по вашите стъпала. Може да е хладнина, топлина, мравучкане. Сега си представете как над вас се спуска поток от светлина и той започва да ви измива отвън и отвътре. Сега се фокусирайте в основата на гръбначния стълб между краката, ниско в яйчниците, и вижте една енергийна топка там, вижте какъв цвят е и какъв размер е. Това е вашата първа чакра. И от нея си представете със същия размер и големина как излиза една тръба, която се спуска, също минава през сградата и стига до центъра на земята, като минава през всички пластове на земята. И там в началото на тръбата, между нея и гръбначния стълб, си представете, че има една клапа, която държи затворена тръбата, и само когато вие решите, тази клапа може да се отвори. Вижте какъв е цвета на тръбата. Важното е да е здраво закрепена за тялото и за центъра на земята. Вижте цвета, запомнете го, защото след края на практиката той ще е изменен. Ще стане много по-светъл, по-чист. И изпишете цялото си име върху тази тръба. Сега си представете как потока от светлина започва да се концентрира и става лъч, който влиза през темето на главата, минава през нея, изчиства всички ненужни мисли там, всички негативни мисли, минава през главата, стига до гърлото, изчиства и натрупаните негативни емоции тук. Всичко, което е натрупано, и всичко, на което вие казвате топка в гърлото, този лъч го събира като магнит и го избутва надолу към сърдечната област. Тук събира всичко, което усещате като тежест. Преценете какви са емоциите, които свързвате с тази тежест. Печал, гняв, тъга, страх, обида, каквото е в тази област, каквото усещате, от което носите, този лъч го събира като магнит
и го избутва надолу към слънчевия сплит, като изпълва цялата тази област със светлина. Вече всичко от главата до гърдите светло и изчистено. Сега лъча минава през слънчевия сплит и тук събира всичко, което сте натрупали като тежест, като свиване, като лъжичка по стомаха, както казваме метафорично, свиване на лъжичка в стомаха или топка в стомаха. По-скоро топка в стомаха. Тук го събира лъча. Свиване под лъжичката, казваме, да, в тази област. Събира го лъча, събира като магнит всичко натрупано, може дори да го визуализирате как се залепва и се избутва надолу и стига до 3-4 пръста под пъпа, целият корен вече е изпълнен със светлина. Почвате леко по леко да усещате облегчението, почвате да усещате лекотата. Стига до 3-4 пръста под пъпа и тук в момента лъча събира всичко това, което по някакъв начин ви спира да се радвате на живота, да изживявате живота, да се наслаждавате на живота, да изпитвате удоволствие. Избутва го, събира го и го избутва и стига до мястото, където е клапата. Цялото тяло е изпълнено със светлина вече, а там над клапата се образува балон. Балон от ненужна енергия. Ако всичко сте направили и сте проследили думите ми, вече почвате да усещате чистота в тялото. И когато сте готови, този балон, просто си представете, че в момента, в който вие решите и махнете клапата и я отворите, може да го направите, позволявате на този балон да се спусне в тръбата и наблюдавате. Някъде по средата на пътя си представете как този балон от негативна и мръсна енергия започва да се трансформира в неутрална, прозрачна енергия и попада в ядрото на Земята вече в неутрална енергия. Сега се върнете в своето тяло и наблюдавайте. Дишайте леко, спокойно. Обърнете внимание на своите усещания, както физически, така и емоционално. Вие току-що очистихте всички свои енергийни центрове, а всеки енергиен център отговаря за определена сфера от живота и за определени органи в тялото. Така че навярно усещате много лекота, покой. Сега отново погледнете на своята първа чакра, там където тръгваше тръбата, началото на тръбата, този енергиен център. Вижте дали цвета и големината са същите. И сега най-важното, обърнете внимание на тръбата, какъв цвят е. Най-вероятно тя е напълно сменила цвета си или е станала много светла. Именно защото вие изчистихте ненужната енергия и натрупаното електричество във вас. Със сигурност е станала по-светла тръбата, изчистихте се и това е нормално. Отново дълбоко вдишайте през носа, издишайте през устата. Оставете всички инструменти за заземление в положението, в което са, защото корените и тръбата ще продължават да изтеглят негативната енергия, ненужната енергия, а светлината, която е над вас и ви измива отвън и отвътре, ще продължи да ви изчиства. Сега благодарете на Земята за нейната работа, благодарете на Вселената, или кой каквото иска, на каквото иска да благодари, на висшите сили, както го прецени. Размърдайте пръстите на ръцете и на краката, за да дадете ток на тялото, чист, електричество качествено.
И когато сте готови, отворете очи и ми споделете как се усещате. Моля ви за обратна връзка, точно сега, след това, което направихме. За да мога да ви кажа лека вечер, за да ви оставя да спите изчистени, защото това, което направихме, е изчистване точно на енергията ненужната, както и емоциите, за които говорихме преди това, потиснати, неизказани, неотработени. Оставихме да ги изтегли земята и най-вероятно усещате голямата промяна в момента в тялото. Моля за една обратна връзка и ви оставям. Вече отидахме на 1 час и 20 минути. Да ви оставям да почивате. Ще се радвам просто за коментар. Който иска, нека напише как се почувства. Ако виждам, че с забавяне идват, аз ще гледам на запис. Приятна прохлада и отмора. Супер. Това е, да, отмора. Това е главният ефект. Благодаря, Силви. Галя каза, че ще гледа на запис. Явно се е включила по-късно. Най-вероятно си участвала тогава в заземяването. Това, което с теб сме правили също много пъти. Добре. Това беше от днес. Утре продължаваме с останалата част и другите болести, които съм предвидела да изговоря. Да, ще остане видеото. Ще преценя за колко време, но ще остане в групата. Може би за 48 часа. Може да преценя да го оставя за по-дълго време. Силве, чувствам се по-лека. Благодаря за медитацията. Да, за изчистването. Да, за заземяването. Чудесно. Пак казвам, който иска, може да изгледа документалния филм за заземяването. Там ще видите за ефекта от това изтегляне на ненужното електричество от тялото. Колко е важно за здравето. Ами, това е. Оставям ви. Дано ви беше полезно днес, първия ден, в краткото време, в което може да се събере тази обширна информация. Пак казвам, аз към всяко от нещата мога в продължение много да говоря, но тук конкретика гледах психика, тяло. И утре ще продължим с останалото, което съм ви подготвила. Видяхте. Започнах с таблицата, която утре ще продължи с различни болести. Пожелавам ви прекрасна вечер, бъдете здрави, радвайте се на живота, грабнете момента и живейте със страст. Прекрасна вечер!